Стоп, чакай, готов ли си за нещо истинско? Защото топ локация, луксозен, уникален, просто не се побират в следващият имот. Добре дошъл в Корона Резиденс. Представям ти 153 квадрата класа и красота. Разкошна дневна, 3 спални, 2 бани, естествен паркет, лятна кухня, двор мечта и само докато си го помислиш и вече си в морската градина. Получаваш 153 квадрата чиста площ Cozy Vibe и повече стил от Instagram фийда ти. За комфорта ти се грижат климатици Mitsubishi във всяка стая. Имаш соларен бойлер, защото плащането на ток не е хоби. Немска дограма шоко, за да не правиш компромиси нито с тишината, нито с стила. Терасата е тип Oh My God, с място за барбекю и винени вечери, философски разговори и шезлонг за размисли. А с подземното парко място слагаш край на вечерните битки в кварталните улици. Това е просто живот с цивилизованост. Тук е твоето място без но и може би, а просто най-доброто. Не е за всеки, но може би е точно за теб. Свържи се с мен за целият този свят в рамките на апартамент. Ако случайно виждаш тук не просто поредния имот, а твоят нов начин на живот.